после катаджиите, е, ми ние не сме виновни, то е. Бе, да го духа, о не, бе. Той изпревари без мигач. Мали ги. Това да не вземиш тук, за 10 точка. Това е, ще ти даде ваш бонус от 50. А, е, сега, тук, леко, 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 леко. Какво падна? Как? Ще хладнеш. Да. Навършен е толкова сняга със следващите тези дупки, защото ще кажем бира, ма. Та сега да си вие мишка в охото. Вие познахме. Може би ти трябваше да се върнем по други. Да, обаче другия път е по-дълъг, разбираш ли? Да, по-дълъг е. С поне единствено на километри по-дълъг другия път. И като... курорти не го правят, как така? Еми... Уй да фалират и да носички да фалират. Е, тук е. Тия строители пострадаха. Тук природата да се каже всичко после, викаш. Е, толкова е дълго. Сия слънчета да ги разкара тия работи, да си понихат. Като на слънчев бряг, нали? Дето хотелите така потъват и се влачат към морето. Да, това е най-хубавото нещо. Много макив това слънчеще там. Айде се някакво къщиш пострадат. Ние от обсерваторията Варна мислихме еко-тероризъм да правим. Защото там хижа ветеран Черноморец взеха да строят там и взеха да излизат там бетон. И ти викаме, ще ходим и вика, ще се занимаваме освен с астрономия и с екотероризъм. И как ще го направи този екотероризъм? Еми, всякакви бойни това. Да, има. Така не мога да разбира къде е свършава Джапа Пампорово. Не, то е дълго. Да, знам, че е дълго, обича е голямо, ама... Марко, да не мога се слева, ако не се стари. Ай? Тук се стои в ляво, да тръщиш го тясно. Да няма някакво тръщиш, няма. Е, ето... Няма да много, Джапа Пампорово свърши. И къщи пътя се оправи. Този пътя се оправи. Тия строители трябва да оправят тези пътища. А, ето е тази скала, ти го е хейта. Тази скала на облата не да си, да? Много е красиво. Вау! Супер! Ето тук вече пътя е приятел. Най-яко, като се пуснеш нататък към Девин. Няма едно изкачване, човек. Само надолу. Ама само единствено надолу и то прав път. Тефитин, какво носиш ли си тези печати, защото може да минеме през някоя крепост на връща? Старвай. Ние да бяхме минали през дяволското гърло, тогава щях ти много яко човек. Какво си дяволското гърло? Пещерата, е? Пещерата. Леко тя така, е готина, център дясно, така. Център дясно. Център дясно, да. Те, че ли беше скалата? Еее. Ех, че не мога да скинем тези дървета тук да го ема. Ай сега би трябвало да я видиш. Да. Предполагам. Защото ми сме с 90 км. Ох, ето е насреща, брат. Тук е тази другата, де? Еее. Плащаш ли? Да, идеално. Той кофти, аз ти гледам, че... Да, не, аз го виждам, да. Тук е на мали бълст. Е, много по-добре се движиме така си. Е, е, така си. Това, това е, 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 усеща. Стефи, поздрав с тази гледка. Уау. Данки.
Ето за кое са го изстрали тук. А, тя е тук, са катерят ли го? А, да? Не, стена за спорт, тук катерен, точно, дете си мислих. Седи Пантелеймон ли? Е, аз гледам друго. Аз гледам там велико мъче, ако се чуде. Да, това разцепва мрака. Нали? Мали. Няма какво ще го правя, ще няма какво ще го правя. Вземи... Това да не е тая хаитянска песничка. Ето една тия. Аха. Това е. Това на Епс. Те главно Apes не се ли раздалиха с тази вокалката, бе? Добре. Ми не знам. Не, това бяха Nightwish, sorry, чак. А, Nightwish, то там най-маска, много купедна Армин чула най-песничка. Тя на 6-то място в топ 20 на миналата година в транспортчетата. Маската е страшна. И транспортчета и кутаре, бе. Да, бе. Вокалистката на Nightwish пее за Армин Ван Бурен. Те и новата им не е лоша, да? Та е пък бе. А? Ньон. Коя е новата? Е, не знам как се казва, но най-то. Новата бат е като Аврил Лавин тази. Да, да. Много мъдра. Там да няма видя ли на скалата, бе. Еми... А, има ли бе? Не, бе, е за тази скалата ти говорих. Май, чакай, не съм сигурен още. Казах, че се пада в ляло, не в дясно, защото ние бяха в дясно. А, да, точно тая, да. Мали. Така. Насреща ли коста? Това долу трябва да смолен, да? Да, сега през квартал е зру, минаваме и след това. Квартал? Да. Защото тук... А тук на... апартаменти се продават на тази поляна. То по принцип като има. Знаеш ли, тук ако не се лъжа в този квартал, се каже така, то е било село, нали? Преди съответно. Това село или село, да. Добре да го кажем квартал както е официално. С единствените свачечни езера в цяла България. Свачечно е, в смисъл е, да, езеро образувано с свачечни процеси. Тук така. Е, на среща как го фана да бъде воля. То няма знак, няма нищо. Абе няма бе, пише там някакво 40 км, това 40 км. А, 440 не мога го вземеш никога. А, и спирка има. Браво! Това е знак за цивилизация, бе. Чакай. Е, гледай, не ясно. Може да видя тази скоро. На следващата другата. Баси, якото. Е, тази човек. Пума! Звъннаха ли ти на GSM-а, шундо? Ма виж, хората спират като звънят. Ма чакай, той не се знае дали е знак. Оп, леко така. Смоля, на 4 км. Вече 10 минути видеоклип, това му, което мога да кажа. Ето, момчилата крепост. А, момчилата крепост. Направо ми отпре. Може да отидем до нея другия път? Е. А, 20 км. Е, не, 20 км. Не кажа. Земи... Ето, 4 км ги виж как имахме, 4 км човек. Това е явно скоро ще им въртаваме с мога. Ами да, скоро. Дай да видим как върват цените на горивата. Как аз... Ах, след паднало. Какво беше на всеки кръгъл час с безплатно зареждане или какво беше това? Нали скоро нещо някъде? Ами Shell има такова. Безплатно зареждане? Ами да. Да,
Да, може. Предполагам, че тези смачечните езера трябва да се е там. Нататък в дясно трябва да се е. Тия от Shell си разреждат бензина с вода, е супер абсолютно отвратително. А, то не са само тебе. Не са само те, ама... Как ти звучи на всеки кръв част, безплатно зареждане? Мен не ми звучи никакво. Да, мен ми звучи, че трябва да дадеш много пари, за да вземе някой безплатно зареждане. Най-вероятно няма да си. Нещо не е. Виж, има едно езеро тук. А, е, може и това да е. Да, надали, то това е някакво... Но може, може, то това си просто че естествено, разбираш. Естествено? Ми да. Верно ли? Ми да. Само ние са го заградили, разбираш ли? И са го направили... Той да знам, бали мое. А, е, сега тук почва якото. Като в Стара Загора, напред завой надясно, това напред завой нагоре, или направи завой надолу. Завой нагоре? Да. Виж, ако мога да правя завой нагоре, ще кажа, че много стихло. С колата. Еми, тук нещо такова се получава, просто само гледай. Аре, вече колко 12 минути видеоключ. Къде бе? Ще гледаме после. Ти батари ли си да? Йоу, тъй. Че ме забляха ръцех вече да го ям. Защо? Кой от града е зле? Тук супер тесни улици имат. Града абсолютно тесни. Е, това е много яко. Бяре, за кого ето, за който ти е? Ти това ще вземаш? Ах, за това нямам пари за толкова. Това е 160 хиляди лева. 160 хиляди лева? Да, а ремонтите... А, да, ето единичката. Смяната на маслото в, е 2 хиляди. В Смолен има две линии, единичка и двойка. Какво има? Единичка и двойка, има две линии в Смолен. А, да. Верно ли? Да. Две са. Така каза човека, 2, 1 и 2. Ми да, нека София 204-6-4-213. Той е, нали, профилактика там, гаранцията. Абе, ужас е това. Значи, Mercedes, Audi и BMW са най-скъпите за поддръжка коли. Просто отраска се някъде 5000 лева и така. Да си сложиш отдолу слайче там за стъпенка, 10 000 е това. Абе, няма никакъв смисъл. Боже, да. А самата кола е много скъпа. Е, не е ли, той е среща танкер с пленерската регистрация. Ети го завой надолу. Има един познат, той получи в наследство от тези BMW-та X5, ама голямо такова, нали, дълго. И много се опаква, че му харчи 25%. И ние му викаме, бе, сложи газово, и той, моите приятели ще кажат, че съм фалирал, като сложа газово. Гледай, защото тя на Николата му е, мисля, че 85 000 някъде струва. Въпреки че му е в наследство и се притеснява да сложи газово. Бе, бах ти наследството, бе! А, и джамията, по мама ви е рязана, мали! Ето къде е джамия? Дясно време, ето къде е джамия? Има, ето там. Кога да снимам тая, бе? Най-много тя е да е сритан. Един пластичен експлозив, викаш, а? Охо! Соколица, хотел, соколица. Аз не знам как някой може да се разходи. А той затова е толкова дълъг, той е... Да се разхождаш. Това... Да чака автобуса ли? Днеска вече понеделник. Ама виж каква готина архитектурка има тук. Да, гледай долу. Там, долу по долината на реката има много... Тяната промишлена зона, къде беше между Райково и Смолен и между Устово и Райково. Не знам, не знам. А Котсто да не е тук някъде? Не, верно е, той е Котсто от Смолян. Котсто от Смолян, да. Котсто е Смоляна тия. А къде се намира планетария? В всякато ще взем. Център на квартал Смолян. На баш Смолян. Център на център. Да, в Истанбул. Даже може да ето единичката. Четворка има, бре. Е, дядя, виж колко линии има. Е, преди две години имаше. А, да, ето аз тук, ето и кръстовиш, тук е много добро човек. Сега тук караш... Да, тук сега стоиш надясно. А, ето, той е любимия ми светофар. Мале! И сега спомниш тия работа? Помня ли? Как да я помня? Е, сега тук така им е пазар, точно на среща. А той, за кой тръгна да стои наляво, бе? Натам сме, бе. Пъти, май. Натам сме. Пушко, натам сме.
Нищо. Защо центъра е на другата страна, бе? Там е центъра обаче... за автобусите. В смисъл, ако си като автобус, минаваш оттам за центъра. Тук така е пазара, малко по-надолу. Това всичкото е пешеходна зона, разбираш? Кое е пешеходна зона? Е, тук така е ми пазара. Това направо ли вървим с тяло споредно, на нас има пешеходна зона. А, те си има пешеходна зона? Да, и направо стигаш фактически на... И виждаш там, дето е като мини катедрала, така го кажа, голямата църква, да, тяхната забравя. Да, да, и след църквата вече това ти е планетариумата. Да, да, си спомням. Аз трябва да мера банка, къде сте кара. Караме в обратния път обаче. Не. Не, спока. Ето е тук така пешеходната зона. Само че тук всякъде може да свим. В дясно никой представя нямам човек. Защото... Ако видим деса, как кажи да спрем? А, да бе, се. Все ще намеря някъде. В смисъл, все ще питам някой, ще ми каже къде слезем. И трябва да има деса. Ето към долу пешеходната зона, ски каза. Преди път с Бористо се бяхме объркали, бяхме тръгнали насам. И нашия ще прави тук ляв завой да обръща, обаче нещо тесен път, разбираш ли, точно е така. Знаеш как се посувахме за статия тук? Банк не става, те в 10 камера. Не, само 10 камера върши работа. А, е, сега тук, кажи му си вдясно, тук вдясно да сви. Падна стрим, ама то не може, бе. А кой не може таксиметрите, как сте сминали там, бе? Еднопосочно е. Ей, като еднопосочно, значи може да влезем. Да, пък... си може да влезем. Миши, попаднахме 30 години назад. Да, бе, верно. Това е София, така, 75-та и 6-та. Е, перфектно, бе. Здраве. Мерси. Моята къща, 1640. Тук е поп, така спокойничко. Да, здраве, поп. Това град е супер разхвърлено. Еми, кой искаш? От мора? Всички хората са се опитали нещо много да покарат. И лазаш хората. Да. Е, търпичката на горе. Кари. Тази отзад не ме стигна с лазата. Да го духа, бе. Айде да не спреваря тук, а? Направо слязам и подпуквам. Джедай, се удрям. Това вяри, бе. Те са точно зато и социал, че не мога и гадарен си позволяват много. Не, не, така. Пет лъчката. А, джентълмен. А, джентъл леди съм аз. Джентъл към ледис може? Джентъл ледис ан джентъл ледис. Това е спартак, остане. Сега къде ще... Тук сега отиваме сараите на Доган. Еми, хотела на Доган, където е. Е, там сега отиваме баш на център, разбираш ли? Ето така, в ляво е хотела на Доган. След малко сме на планетарио. О, не, ето е църквата, още малко нататък е планетариума, да. Ето, е, бака, къде си кабе? Той е зеленкото. Еха, еле, гледай какво статка. Е, сега тук някъде да можем да свим. Тук да паркираме. Е, вдясно, свирни му. Свирни му да навидим. Ей, блейка, а, хе, виж какво става. Виж, он е луд, бе. Много добре. Ама се усети, бе. Куча за открит, трябва да видим да го имам, дали? Е, сега ще не виж какво ще. А? Е, тук паркирали се по това? Днеска сме неделя, би трябвало... Днеска е понеделник. Така ли? Да, е тук. Е, тук е така идеално. Ще паркираме тук.